Гениалността няма възраст. Доказват го Пламен и брат му Свилен. Едва на 12 и 16 години момчетата са част от екипа, който успя да впечатли здравния министър с сериозни научни открития. Младежите са създали проект за изработването на специална гривна, която да следи здравословното състояние на възрастните хора. Мислихме много идеи, накрая питахме бабите си и дядовците си. Те казаха, че освен с пенсията имат проблеми и с кръвното налягане. И ни хрумно да направим нещо, което да свързва няколко неща в едно. Гривната всъщност ще представлява удобен уред, така че да може да се носи постоянно и ще измерва кръвното налягане през определен интервал от време и при констатиране на високи стойности на кръвното налягане ще се сигнализира за проблем. Младите учени се надяват гривната да може да подава сигнал, освен на спешна помощ, и на телефон 112. Тези млади хора са готови да започнат веднага като експерти в Здравното министерство. Наистина това, че са се впечатлили от проблеми в сектор здравеопазване и не само, намерили са решение, наистина само можем да ги похвалим. Здравният министър обеща, че когато прототипът на гривната е готов, лично ще го тества в центровете за спешна медицинска помощ. За BTV новините, Александра Щерева.